Добър, аз съм Катранчо. Аз съм вентилатор 95. Аз съм алфабет. Да, и сега правим стадион. Стигнали сме до ето това. И вентилатора само първи с това си. Нищо. Ще чуеш на клипа. Аз пък искам на клипа да чуеш. Пак пари. И ми се спря, дами и господа. Ако ви мериши в вас, не се безпокойте. Тук само 3 човека работят, другите спят. Само 3. Знам. 4. Стой. Матахарди. Матахардина. Матахард. Матахарди. Вижте, колко малко ми остава, защото аз направих всичкото. Аз направих всичкото, те само спят там. Да. Този епизод би трябвало да направим поне половината. Други епизод, другата половина. 5-ти епизод да запълним всичко. В 6-ти до той и в 7-я, в 10-ти би трябвало вече сме готови с стадиона. Да. Аре, престани с този стол, човек. Скърца. Къде? Вау. Хората си правят квадратчета, другите улитат, си правят пътечки. Не, аз трябва чупане. Пък аз правя до пътечката и всичко тук да го махам. Ей, туй. Ей, всичко го махаме с вентилатора и става много бързо, много по-хубаво и много по-хубаво. И сега трябва да махнем цялата тази пътека да само. Ето и цялото трябва да го махнем. По-точно ще го махна, защото никой... да, и вентилатора ми помага. И с него правим такива схеми. Нали бе? Да. Къде отиваш бе? До тук трябва да го махнем. По схемите. Пак грешка направи. Ми спри да правиш пътеки. Сега трябва да махнем ето и. Което става доста бързо. И така по зони е доста по-забавно. Така, тук. Сега почвам с тази зона. Която пак я махнем, защото сме много бързо чупящи хора. И сега почваме с по-голямата, огромно голямата зона. За да всичкото. Ей, да всичкото. Дето, доста е голяма. Не, че не е толкова голяма зона. Да, ама... Щом сме тримата, става хипербола бързо. Аз чупа тук пък. И днеска излезе премиерата на 24 май на Бързи яростни 6. Разбира се, че ходих. Обаче вентилатора не ходи. С Алфа ходихме. Ние живеем в САЩ и е много трудно да се намери кино. Празно кино. Живеем. Елата зоничка. Баш, тати САЩ. По-бързо чупени. Само. И ние щупяхме почти. Защото сме много епични. Само. Този стадион, опа, се пусна надалечно. Да видим как става. Браво ли? Да стиха. Не. Да, бе, трябва този епизод половината. Трета. Булт е малко много зле с математика. Ей, шегувам се. Не булта ми този. Вентила. На вентилатора. Съправим това. Съправим. 3 минути и че стане страшно бързо. Що? Той ще ни застави. Чупа, мишката ми гръмна. Да, с тъчпада. Как съм с тъчпада, бе? Аз съм с тъчпада.
Da. Защото ми взеха мишката. Да. Защото щупи вечите. Да. Защото... Да. Не знам защо. Защото да много тапа мишки, трябва да се работи. Да. Защото постоянно си лашка, колко напред на Майко, най-мощното чупени. На забързан кадър ще е страшно бързо. Доста. Виж си всичко ще става за секунди. Да. И се мъчим къде и половин час. То. Клипа е към средата си. Трябва до 10 епизод, вече сме горе-долу готови. Не горе-долу, би трябвало да сме готови. Би трябвало до 7 епизод да направим всичко и 10 да правим хора, табла, мрежи и тези глупости. И таблата мрежи и ти ще направим за игнорации. Да. Виждам го пак далечно. И вече е доста по-щупим. Да. Вече сме почти на половината. Да, между другото, вече сме почти на половината. Дай. Трябва, ако щупим тази голямата зона, край. Вече сме. Аз ще направя по-малка зона. За повече ще бъде дедуктивни. А за какво? Що спадам? Въртички. Мишката ми гърми, ръката ми се схваща. Докъде си стигна да се проверя? Долу си проверя? Фейсбук. Много коментари, много нещо. Да, така. Имам... Той лъжи. Какво? Кой нещо е казал? Не. О, майка. Майко, тя мишката ми гръмна, е. На мене пръста ми се напали толкова с търкани по тъчмата. Мани. Ще много бързи. Латката е хипи латка е. Хипи. Хип дунк, обаче вече не става. Беше много як с там, с тези става. Да, че Ма тебе ти поне ти върна средата нека с някакъв тази знаки към те. Иначе, я покажи моето човече зеленото. Първи ми скидаш това. Няма го покажа. Аре, Худе, после спокойно. Напомни ми към края на епизода. кога ще края? Не знам, в началото. Съм в началото ти линк, може да има коментар. Лъжи. Лъжа ме. Аз се тук и ама после... Моя скин се го зарядам от къде ми среди. Моя на Стив. Кой е Стив, бе? Он един ви показах и чакай да знае. Гледайте кой изчистих току-що. То не пича си пиши, ни с алфа, тук чистим като дяко. Ако бяхме тримата, сега чахме да... Колко чакаме? Сега ще пиша най-яките хейтърски коментари. Не си глупай, че... Това не са истински клипове. Като ме издират вас, като ме арестуват, поне аз няма си кажа истинското име. Никога няма си кажа истинското име. Пеше, става компютъра. Тихо е, мамо, тихо е. Кой пеше? Не, бе, кой? Просто рандомно ми ти падна, пачата. Аре бе, Алфа, чопи малко. Само аз съм... Да, това е на баска, то е ясно. То ще е някакъв улибофенски. Я кажем бак. Мисля, че този епизод доста ще напреднем. Мислехме до половината, пък вече остава сме 2/3. Сме направили. Нали, Алфа? Вау! И сега, така ще оставим килата на купе. да, бе. Ще направи хубава купа. Да, сидиш, АФК. Остави го, той
станем сериозен човек. После като печелим пари от YouTube няма да дадем. Ехе. Ако стане някой. Моля ви, абонирайте се за нас. Моля ви, бате. Всеки ден качваме по няколко епизода. Понякога като не скине по 20. Не може. Свършиха, аре. А ти лъжеца винаги лъжи. Коста. Кой е така? 2 секунди минаха. Ай, глоба. В 15 минути още 2 минути изпираме. Чакай, само да чупиткаме неща. Значи чупиме и това, дето е граса и спресата. Целия грас? Да. Хубаво. Това за обграждението. Тогава ли ще свърши епизод? Малко е късно. Абе, я да видим колко става. Доста оставащи. Не доста. В друг епизод ще го щупим. Това е всичко. Човека! Довиждане във втори епизод. В трети епизод чакай тях неща. Гадно ли те, че не ти показах човека? Ма сега ще прави клип. И това е неговия човек. Вентилатор. Макар че ето не го е написал правилно. Нищо. Малко тъпо го е направил с така. И да, тъй. Само да сложим. Някой случайно позна. Това е един друг. Аз, кое доса? Това беше всичко. Чао. В трети епизод очаквайте да запълваме вече с зелено.